Здравейте хора, аз съм The Big Boy BG и добре дошли в първият епизод на The Long Drive. Така, ако този клип ви хареса и искате още такъв контент, се абонирайте с камбанката, за да не спускате такива клепчета. И така, нека да започваме. Така, и нека да видим какво имаме. ЗАС. И така, нека да го направим годен за път. Така, къде? Да, това е само гъба се оправя. Добре, добре. Хм, какво гледало? Добре. Уга! Турбо! Супер, супер, супер! Нека го вземем това. И да го сложим в колата. F. О, да, имаме турбо хора. Това не го очаквах за първи епизод. Сега. Така, тази гума е добре. А, чакайте само малко да... Едно, две, три, четири. Добре. Да сложим ето това, ето там. Да сложим гумата ето тук. Казах да засложим гумата там. Прекрасно. Тези неща и без това ще паднат, ама... Да бе, да изглежда добре за време. Така, е тази гума, е тази гума. Едно, две, три, четири. Прекрасно. Слагаме го там. После ето там. Слагаме е тази капова. Казах, слагаме ето тая капова. Тази гума изглежда добре, но е мръсна. Това не ми харесва. Едно, две, три, четири. Чакай, ние смески ли трябва да правим в този двигател или не? Не трябва да правим смески. 3 литра масло. Отвори се. Налей се. Прекрасно. Сега. Ето това. Опа! Не трябва да ядем масло. Тая гума няма да ни трябва. Не. И слагаме... Не, трябва да долем масло. Няма как, много е малко. Ето там. Добре. Взимаме ето това бутилка. И я слагаме ето тук. Сега, кое е бензин, кое е вода? Газ.
И нализаме газ. Почти съм сигурен, че имаше още една бутилка там за газ, ама не знам къде е. Да напълним радиатора с вода. Добре. Тук имаше един бидон с вода. Ето тук имаше един бидон с вода. На къде беше? Ти ли си бидон с вода или с алкохол? Да, вода. Така ще напълним бутилката. И добре, хора, вече сме напълнили бутилката. Ще я вземем тази бутилка. Нареде. Вземаме тази бутилка. За добре, тия NPC-те какво правят? Те не трябва ли да карат или нещо подобно? Така. Поставяме ето тази бутилка с вода ето там. Ще вземем маркуча. Ще го сложим ето тук, ако намерим по-хубава кола. Да, и така. И наденички. Ще ги сложим на огледалото. F. Прекрасно. Имаме наденички. И тук има куршумчета и цигари. Прекрасно. Така. Ще ни трябва ето този бинокъл. И ето тази пушка ще бъде полезна. Така. Нека да оставим това тук за малко. И да презаредим пушката. Да сложим едно топче вътре. И да затворим. Така. Сега ще взема тази кутия. Господине, какво правите тук? Пречите ми. Разкари се. Разкари се. Досадник. На. Или пушката не трябва. Ето пак тия патрони, защото не ни трябва и пушката. Само да вземем ето този мотор. Да, той е много мръсен. Така па. Хвараме тази кутия. Аха! Прекрасно! Бензин. Добре, хора, няма да сипваме всички бензин, защото не се знае дали ще можем да намерим по-хубава кола. Не трябва тия бутилки, не трябва да ги бъркам никога. Защото ще стане гав. Чакайте, отидем на втория етаж.
Я. Опа. Е, я. О. Е. Аре де! Аре де! Не! Аре де! Pere keraсно. Мисъл. Няма да ничка. Е. Тук няма много работи. Абе. Не. Jeez on it. Там имаше и гъба. Да, има една гъба. Да си изчистиме колата и тръгваме и започва нашето приключение. Баси до старото. Да, гъба там, за резерва. Тя даже не се качи вътре. Да е здраве. Така, хора, мисля, че сме готови за път. Всички капачки са затворени, всички течности са пълни, освен бензин, разбира се. Няма толкова бензин. Да нищо. Са всички. Да, тях ще ги сложа. Ей, там отзаде. Надо. Супер, супер. И отваряме вратите. И имаме наистина ще запали ли? Как да не запали бе, хора? Така, натискаме ръчки. Нека да потегляме. Нашето дълго приключение до края на играта започва. Забравих борца да оправя. О! Надо аз май трябва да сейфам преди това, хора. На първата спирка ще сейфаме. Къща е едва в началото, бе, ние сме много късметлийски, бе, хора. Та поредица усещам, че ще бъде добра. Но не знам дали съм на спокоен мод или има мутанти. Можем само да се надяваме. Оле, турбото, пара, турбото. Върви. Каква кактус? Ще бъде умно да навървим много бързо, понеже компютъра ми за сега е бавен и ето тук би трябвало да видите снимка на това в момента, което записвам, едитвам и играя и сега трябва да видите компютъра, който аз скоро ще записвам и ще играя. Има хубава видеокарта, 8 гигабайта RAM, то има 16, дето съм в момента с него. Сега би трябвало да видите характеристиките от ляво на лаптопа, отдясно на следващия ми компютър. И ако има някоя игра, която искате да играя, и напишете долу в коментарите.
Оле, къде е тази къща? Това не е добре. И... да. Да паркираме отвън. Можем ли да спим вече? Защо не можем да спим? Това не ми харесва. Добре. Сега ще паркираме просто вътре и ще чакаме докато ни се доспи. Добре, отваряме вратата. Лутаме тези порти. Оле, хора, вижте, Фюри. Полицейско. Уха. И нека да влизаме. Да очаквате малко. Ще можем да влезем. Да се... Влязахме, бе. Как да не влезем? Как да видим дали тук може да има някои апгрейди за колата ни? Не, има разкостен тарбан. Колко мило. Така. Гасиме колата, хора. И лягаме да спим. Защо, бе? Ма защо, бе? Що не мога да спа, бе? Какво, лампа? О, да, явно модира го е страхото. Добре. Да не хвилим акумулатора, въпреки че нямаме такъв. И нека хора да видим какво има в тази къща. Ниско дизел. В този тарбант има ли нещо? Разбира се, че няма. Вижте какъв е разкостен. Има две гъби, една четка. Има на 4 гъби. И още една четка. Не ви казвам да изтъркаме колата да стане бляскава. Да, май не трябва коват. Май не трябва четка за тия джантия. Да. Така. Някаква схема си го да полираме просто. Окей. Да, качеството добро състояние гледам. Тлакаме, търкаме. Добре, да, тази четка не ми харесва колко ви става. Да, помря. Би трябвало да има втора четка в банята, която е пълна с изпражнения на тези гнусни мутанти.
Айде, де? Игра. Не де. Колко спря 15. Еднакъв. Джоши! Гошко или Джоши? Бе, че се возиш при мене. Да. Аха, прекрасно. Мгм. Чакай сега само тия капли да ги оправим. М. Ех, свърши спря. Не, няма да носим капли на кой за какво съм капли. Айде бе. М. Жирафче. Вот жирафчета и школа. Чета. Надо, колко наденички има тук, бе. Наденички, наденички. Кой ти покажи? Ще направим колата пълна с наденички хора. Но това ви казвам. Телевизор. Да, това е. Бих искал да имаме гол. Или нещо подобно. За това. Така. Да, разбира се. Колко мило. Разбира се. Колко Джошите има тук, бе? Фарове. Ние ще има само едно Джош. Сори, Джош. Две или там. Който имаме да си. Ей, това ще си го сложим в вход, ще го закачим някъде. И тук, понеже мирише ужасно, си тръгваме. Тук какво има? Нищо. Класическо. Джанта. Ловна. Ну, ти кажи ми, че вътре има бензин. Няма нещо вътре. Вода. Няма да видим какво е вътре. Точно. Да ще видим от мазето. Хайде. Е, тиква. Ура, какви ще канибалски истории тук, бе. Мгм. Ето тук бях намерил 23 литра бензин веднъж. Шапки. Не ми трябва шапка. Бутилка с малко газ. Бева. Опа, не трябва да пиеме бензин. Не сме трябва. Не ни трябва, имаме газ, бе.
Тук спари двама. Топки. Размислих, вземам го това. Добре, бе, това искам ли го, не го искам, аз не знам. Говно. Bueno. Колко новички има тук, малко. Ами добре да качим наденичките в колата, ако мога да изляза. Не сме. Опа. Оставяме го долу. Лакам. Взимам. Не ми харесва така. Имаме трети фар. Ето е мъничкия. Ще бъде на седалката отзаде. Но той е много малък да бъде отпреден. Няма 16 години, няма 14 години. То май по толкова живееше, мисля. Демони. Почивай се. Сега. Наденички. Джип. Наденички. Чакай, полична сон. Джип. Типа цял ресторант стана, бе. Да минем през мазето. Може да намерим V8 двигател, например, не знам. Надявам се. Ще бъде яко да намерим V8 двигател. Това е малко по... Ще тръгваме по-бързо. Не ми харесва тази атмосфера. Бързо. Не срак вече. Има още и наденички, не. Сега ще ги взема. Чакай. За ти 50 кубика от двигателя, май това. Не е много голям. Но това е 250 кубика. Да, вземем този тайнички. Не. Бързо! Заключаме. Е.
А е! Добре, чакай да си. И добре хора, мисля това да е края на епизода. Ако ви е харесало, лайкнете видеото, коментирайте ако имате някакви такива мисли или да ми предпочитате да им предложите някоя игра. Аз бях да BigBoy BG и чао!